Ей така, чуйте този тон ми и го запомнете добре. И сега всички заедно казваме... Обаче не забравяйте да дишате, защото е много важно. Да ви чуя, да ви чуя така. Добре, ама без Хорхе. Три, две, едно и... Даже не сте близ до тона. Айде пак! Не се! Не е нужно да се надвикваме. Трябвате ми нежни, трябвате ми семпли, трябвате ми... И дишащи! И дишащи ми трябвате също. Айде пак! И го държим. Супер сте! Браво, браво! Аз вече мога да се тръгна. Шибвам се. Thank you.
сте по-добри.